Уважаеми съотечественици, скъпи граждани, избиратели! Българската интернет партия желае да спечели изборите. Поради тази причина са ни необходими вашите гласове. Ние желаем да сме коректни с вас. Много бихме искали да ви платим кеш за гласа. Но отскоро това беше забранено. Честно да ви кажа, аз лично не одобрявам тази забрана. Според мен, гласът си е собственост на всеки човек и той може да прави с него каквото си иска, включително и да го продава. Но тъй или иначе, това е забранено и за това ние сме длъжни да спазваме закона. Поради тази причина ви предлагаме на същата стойност нещо, което е разрешено. Лъжи, обещания и щедър популизъм. Забранявайки плащането с лъжи, политиците забравиха да забранят плащането с лъжи, което е изборен рецидив много по-отдавна, но тъй или иначе то е разрешено. Затова ето нашата оферта на стойност 1000 лева. Запомнете, 1000 лева за вас, ако гласувате за нас. На първо място, ако гласувате за нас и ако сте работещ, заплатата ви веднага ще се вдигне двойно. Ако получавате средната от 400 лева, ще получите обещаните 1000 лева за 2 месеца и половина. На второ място, ако сте пенсионер, ще ви увеличим пенсията тройно. Тоест, ако сте на 150 лева, ще взимате по 450, дори без да ви се налага да си давате апартамента на Хилт. Ще си получите парите за гласа за малко повече от 3 месеца. Слушайте сега внимателно, студенти. Ако сте студент, ви обещаваме безплатна карта за градския транспорт. При цена 50 лева ще получите парите за гласа си за 20 месеца. Може би ще си зададете въпроса, защо за студентите толкова малко. Ами защото студенти вече сме били и няма да бъдем отново, докато пенсионери някога ще станем. На четвърто място, ние ще насърчим демографското развитие. Ако сте млада майка, ви обещаваме майчинството да стане до влизане на детето в детската градина. А защо не и до първи клас? Майчинските през това време ще бъдат двойни на заплатата ви, защото гледането на дете е по-важно от работата. Детските надбавки ще скочат поне 10 пъти, за да добият достоен вид от 250-300 лева месечно на дете, не сегашните смешни 25 лева. Ако имате близнаци, всичко това двойно и ще ви дадем и бонус 50% отгоре. Добри обещания, нали така? Но нека да продължим по-нататък. Ако сте гей, ви обещаваме, че ще можете да се бракосъчетавате и да осиновявате деца с предимство пред нормалните. Ще заставим и църквата и мюфтийството да сключват църковни бракове, при това без пари за вас. Моралните ползи от подобно нещо струват много повече от 1000 лева. А някой друг обещава ли ви? Шесто. Ако не сте гей, можем да ви помогнем да станете. Държавата има огромен ресурс да го начука, в кавички, на всеки. Първо ще ви боли, но после ще можете да се възползвате от обещаното за гейовете. Ако сте болен, ако сте клиент на здравеопазването, ви обещаваме също нещо много добро. 5-звездна стая, индивидуален частен лекар, 2 медицински сестри или брати, ако предпочитате, на възраст до 25 години и лична линейка марка Мерцедес, шофьор за периода, докато се излекувате. 8. Братя роми, слушайте, ако сте ром, ви обещаваме безплатен ток, но също и прокарване на безплатна вода и парно. Извън нашите обещания, вие ще може да си получите и парите, които други ще ви дадат по техния си начин. Нищо не губите, просто гласувайте за нас. 9. Ако сте данъкоплатец, ви обещаваме намаляване на плоския данък на половина до 5% и на осигуровките 3-4 пъти до под 10%. Представете си, данък 5%, ставаме офшорна зона. От това ще спестите няколко стотин лева всеки месец. 10. Ако сте шофьор, такива сме много, ви обещаваме ваучер за 100 литра безплатно гориво на месец. Всеки месец. Това са 200-300 лева и то, ако петролът не продължи да се кача. Представете си каква помощ ще е за вас. Всеки месец по 100 литра безплатно. Уважаеми граждани, ако продължим с обещанията си, може да попрекалим и да ни обвинят в популизъм. Може да кажат, че подвеждаме избирателите. Също така може да вземем да надвишим обещаната миза от 1000 лева. Поради тази причина, не че няма да направим много други неща за вас, но за сега спираме с обещанията. Сега накрая трябва да обясним само и как сме формирали тази мистична цена от 1000 лева, за да не остава съмнение в почтеността ни. Цената е формирана последния начин. Годишният бюджет на държавата е около 30 милиарда лева. За 4 години това са 120 милиарда. Ние обещаваме да сме почтени кръци и няма да надвишим в присвояването повече от 10% от тези пари. Тоест ще получим за мандата си 12 милиарда лева.
Почтено е да ги разделим 50 на 50 с вас. Едно за вас, едно за нас. Едно за вас, едно за нас. Вашите гласове са ни много нужни. Тоест, на вас трябва да ви дадем 6 милиарда. При броя на избирателите около 6 милиона се падат по 1000 лева на глас. Вярваме, че с тази оферта сме почтени. Надяваме се и вие да вярвате и да го докажете с гласа си. Регистрирайте се в Българската интернет партия, а като дойдат избори, не забравяйте да пуснете бюлетината си за нас. Искрено ваш, изключително почтен, неподражаемо, истински, Добри Божилов. Благодаря ви, скъпи съотечественици!